Здравейте, аз съм Милена Петрова, терапевт по зависимости, и в предното видео от темата за съзависимостта разгледахме най-общо произхода на термина, какво горе-долу означава, кой е съзависим и кой не е. В това второ видео искам да ви прочита въпросите от един от първите тестове за съзависимост на Спан Фишер. Той съдържа 16 въпроса. Който има желание, може да си отговаря на тези въпроси. Като цяло те са разделени в 6 категории. Изобщо не съм съгласен в голяма степен, не съм съгласен до известна степен, съгласен съм до известна степен, съгласен съм в голяма степен и абсолютно съм съгласен. Тоест, те са като 6 категории, като най-ниската изобщо не съм съгласен, най-високата абсолютно съм съгласен. Ако откриете, че отговаряте с високи резултати на тези въпроси, ви препоръчвам да изгледате и третото видео, в което ще говорим за това какво биха могли да направят съзависимите хора, за да имат един по-щастлив и спокоен живот. Първият въпрос е: трудно вземам решения. Много често хората, които имат характеристиките на така наречената съзависимост, се колебаят между решения. Често те обмислят различни варианти на решения, свързани с неща, които са в бъдещето, и не могат да изберат нито едно от тези решения, защото те по някакъв начин искат да изберат най-доброто решение, най-успешното решение. Това е, както казах още в първото видео, е и част от характеристиките на тревожните хора, чиято основна стратегия е притеснението. Те се притесняват кое е по-добро, и тъй като решенията, които трябва да вземат, са някъде в бъдещето, те не могат веднага да ги приложат и наистина да тестват дали е добро това, което са измислили, или не е добро. И много дълго обмислят решения. Като някой път става въпрос за някакви съвсем елементарни неща, например, когато отида на сладкарница, дали да избера кола или фанта, фанта или кола, кола или фанта. И което и да избере човек, в крайна сметка недоволен, защото си мисли, че другото е по-добро. Това е една от характеристиките. Втората характеристика е изключително важна. Трудно ми е да казвам не. Както ви казах в първото видео, когато правих изследвания, свързани с съзависимостта, излезе, че хората, които не са работили със своята съзависимост, все едно са малко по-добре, малко по-здрави от хората, които истински са работили. Разликата между едните и другите е, че хората, които са работили с съзависимостта си, са наясно с нейните характеристики, имат много по-голяма степен на самопознание и затова по-голяма част от тях биха отговорили на този въпрос положително. Много ми е трудно да казвам не. Това е всъщност една от причините хората, които са съзависими, да поемат прекалено много ангажименти и да позволяват на другите по някакъв начин да обсебват тяхното време. Става така, че те нямат време истински да се грижат за себе си, защото все някой ги моли нещо и те не могат да откажат. С Архангел БГ бяхме направили едни видеа, свързани с гнева, и във второто видео говорим за така наречените личностни граници. Всъщност съзависимите хора са хора, които обикновено нямат граници. Темата за границите е изключително важна, защото ако всъщност човек ги няма, той трупа в себе си много гняв, много напрежение. Много често става така, че той всъщност обвинява другите заради това, че те навлизат в неговата територия и не може наистина да се предпази. Това е втория въпрос и втората характеристика. Трудно ми е да казвам не. Трета характеристика. Трудно приемам комплименти. Хората, които имат съзависимост, много често имат така наречената ниска самооценка. Понякога това е една от причините те несъзнавано да вършат толкова много неща за другите хора, само и само за да се почувстват по някакъв начин ценни, стойностни, значими. И когато получат някакви комплименти за външен вид, за постижения, те много често казват: не, то просто така ми се получи. И отхвърлят комплиментите. Така, четвъртата характеристика е много трудна за идентифициране от хората, които наистина не познават добре себе си. Тя е следната. Понякога се чувствам оттекчен или празен, ако няма проблеми, които да разреша. Когато съм разговаряла с хора, които са в началото на терапията си, те казват: ама как? Аз искам този проблем да се разреши. Аз искам, примерно, моя близък зависим да спре да употребява. Искам детето ми да си учи само уроците и така нататък. Искам да съм спокоен. И всъщност, когато този човек
наистина има възможността да бъде спокоен, открива, че когато нищо не се случва, той се чувства тревожен. Може би сте го забелязвали в себе си. Вървят нещата спокойно и човек е с очакването, че нещо лошо ще се случи. Нали, това е друг начин, по който може да се изрази тази характеристика. Петата. Често правя за хората неща, които те самите биха могли да направят за себе си. Съзависимият човек толкова много се слива с близките си или с човека, за който го е грижа, с човека, от който е зависим, че той започва да прави вместо него нещата, за които техният близък е отговорен. И между другото, много често съзависимите хора говорят в множествено число. Ние отидохме на терапия, ние спряхме да пием, ние така, ние онака. Тоест говорят по начина, по който една майка говори за детето си. Знаете, младите майки в парка какво казват? На нас ни пораснаха зъбки, ние вече ядем пюренца. По същия начин, по който една майка на малко дете е слята с детето си, по същия начин съзависимият човек е слят със своя близък. Той по някакъв начин живее, опитва се да живее неговия живот и всъщност в крайна сметка не успява да живее собствения си живот. Шеста характеристика. Когато правя нещо хубаво за себе си, обикновено се чувствам виновен. Това отново е свързано с тази ниска самооценка и с усещането, че аз нищо не заслужавам. Не заслужавам да имам хубави неща, не заслужавам да имам време за себе си, не заслужавам да се чувствам спокоен. Рядко хората го мислят точно по този начин. По-скоро, когато наистина направят нещо за себе си, им е едно такова некомфортно и веднага търсят как да възмездят близките си за това, че те са направили нещо за себе си. Седма характеристика. Често се чувствам тревожен. Всъщност аз ви казах още в първото видео, че съзависимостта много се доближава до някои от вариантите на тревожните разстройства и това е една от основните характеристики. Съзависимия се чувства тревожен. Ако неговия близък е зависим, той ще се чувства тревожен за това дали ще пие, дали няма да пие, как ще се прибере тази вечер, какво да направи, какво да не направи. Някой път близкия не е зависим, тогава съзависимия ще се тревожи. Какво да каже, как да помогне на децата си, които примерно са вече на 30-40 години. Може непрекъснато да звъни на близките си, да ги проверява как са, дали са добре. Може да се притеснява, че на някой може да му се е случило нещо лошо. И също непрекъснато да се опитва да предотврати това лошо нещо. Осма характеристика. Мисля, че нещата в моя живот ще се оправят, когато хората, с които живея, се променят. Това също е много важно. Значи, съзависимостта по някакъв начин пречи на човека да погледне наистина в себе си. Той смята, че има всички тези проблеми, цялата тази тревожност, че поема всички тези ангажименти, просто защото другия е безотговорен. Например, съпругата може да казва: да, аз изкарвам пари, грижа се за децата, просто защото той е безотговорен. Само че винаги можем да се върнем назад във времето и да проверим как всъщност този човек е избрал този другия човек. Как се е въвлякал в изпълнението на толкова ангажименти. И тук по някой път отговора е онази предишна характеристика, втората беше, която е трудно ми е да казвам не. Съзависимия много често успява да се подаде на манипулации и, както ви казах, в един момент се оказва затрупан с супер много проблеми. И оттам идва тази характеристика. Мисля, че нещата в моя живот ще се оправят, когато хората, с които живее, се променят. И ако съзависимия има щастието хората в неговия живот наистина да се променят, тогава той може да открие, че всъщност неговите проблеми си остават. Защото той прехвърля проблемите, т.е. това прекомерно тревожене го прехвърля от един човек на друг човек или от един проблем на друг проблем. Някой път е необходимо време, за да може човек да осъзнае целият този процес. И сега деветата характеристика. Имам взаимоотношения, в които аз винаги помагам, а когато имам нужда от помощ, рядко някой се отзовава. Също много специфично и затова по някой път, говорейки за съзависимостта, говорим и за така наречения триъгълник на Карпман. Всъщност, съзависимият човек много често е в ролята на спасител. Той спасява някой от някакъв проблем, за който обикновено не е молен. Между другото, много ми харесва едно определение, че човек причинява добро.
Много често съзависимите причиняват добро, т.е. правят неща, за които другите хора не са ги помолили. И тук е много важно наистина да се определи това нещо. Има хора, например християни, с които разговарям и те казват: ама нали сме християни, нали трябва да помагаме? И аз тук много харесвам притчата за двете ризи, това, че е казано: ако имаш 2 ризи, дай едната на ближния си. Тук винаги е добре да се обърне внимание на това. 2 ризи, т.е. аз имам някакъв излишък. Част от този излишък аз го давам на моя ближен. Не е казано: ако имаш 2 ризи, дай 2 на ближния си. Или ако имаш 1 риза, дай на ближния си. За да можем истински да помагаме на другите, да сме щастливи от това, че помагаме, ние първо трябва да имаме ресурса да се погрижим за себе си, за да може след това да предадем тази грижа на другите хора. И тук също винаги много често се цитира инструкцията, която се дава в самолетите. Който е пътувал, знае. Ако в случай на авария, ако има човек, за когото вие отговаряте, първо поставете кислородната маска на себе си и после се погрижете за този човек. Минавам към следващата характеристика. Понякога толкова се фокусирам върху отношенията си с един човек, че забравям всички останали приятелства и отговорности, които имам. Всъщност, съзависимите хора често имат характеристики, които могат да се определят като характеристики на хората, зависими от любовта. Те могат да се привържат много към партньорите си, могат да останат дълго време с партньор, който е неподходящ, който по някакъв начин злоупотребява с тях. Той може да е зависим, може да е насилник, може да е просто човек, който не се грижи за връзката, не инвестира във връзката, може да е човек, който им изневерява. И съзависимият е толкова вкопчен в идеята да промени този човек, да мисли за техните взаимоотношения, какво да направи, как точно да го направи, само и само тези взаимоотношения да проработят. И тук ще си позволя да цитирам така наречените 3 сита на Ал-Анон. Ал-Анон са групи за близки на алкохолици. Ситата идват от английската буква Си и това са абревиатури на нещата, които ще ви кажа. Тоест, ние не го причиняваме, става въпрос в случая за алкохолизма, ние не го причиняваме, ние не можем да го контролираме, ние не можем да го излекуваме. И това се отнася за всички отношения на съзависимите хора. Ако партньора, който са избрали, е по някакъв начин безотговорен, ако има някаква нужда от много връзки, това обикновено не е свързано с самия съзависим. Тоест, съзависимата жена, ако готви по-добре, ако си е непрекъснато вкъщи, ако прави комплименти на мъжа си или прави това или онова, той няма да се промени, защото истинският му проблем е много по-дълбоко от това някой просто да задоволява неговите нужди. Но съзависимият човек смята, че е отговорен за всичко, смята, че той може да промени другия, да направи това. И обикновено не се получава. И той просто опитва по-силно, опитва по различен начин, опитва с добро, опитва с лошо, само че тази промяна така и не се случва. И 11-та характеристика, аз до някъде говорих за нея. Току-що често имам връзки, които са болезнени за мен. Като не става въпрос единствено за партньорски отношения, тук може да става въпрос за приятелства, тук може да става въпрос за семейни отношения или отношения и с работодатели. По някакъв начин несъзнавано съзависимия намира отношения, които са болезнени за него, за които той се чувства тревожен и се опитва да поправи. 12-та характеристика. Обикновено не позволявам на другите да видят истинската ми същност. Тази характеристика също е свързана с ниската самооценка. Тоест, ако другите хора наистина видят кой съм аз, какъв съм аз, те ще ме отхвърлят, те няма да ме харесват. Затова негласното, даже често неосъзнатото правило на съзависимия човек е, че аз трябва да покажа пред света едно много добро мое лице, за да може този свят да ме приеме. И между другото, когато съзависимия се опитва дълго време да показва това много добро лице, понякога така съзнателно той започва много да вярва в това лице и да не може да види истинските си недостатъци. Това е между другото една от сериозните причини при работата с съзависими. 13-та характеристика, когато някой ме разстрои дълго време го предъвквам, но накрая в един момент избухвам. Значи съзависимия е в състояние дълго време да търпи някакви неща, дълго време да трае заради връзката, заради това доброто лице, за което казахме, но в същото време няма механизмите да се справя с недоволствата си, с гнева си
И в крайна сметка, в един момент този гняв избухва. 14-та характеристика: бих направил всичко, за да избегна открити конфликти. Това е свързано и с предната характеристика. Много често хората, които са съзависими, смятат, че има ли във връзката конфликт, значи това е край на връзката. Тоест те не могат да приемат идеята, че в всички нормални взаимоотношения има някакви конфликти. И конфликт не означава задължително скандал, не означава задължително липса на любов. Това просто означава разминаване в схващанията на двама души, за които те просто трябва да седнат и трябва да ги изговорят. И единия и другия трябва да се опитат да потърсят решение, което максимално би удовлетворило и двете страни. 15-та характеристика: често имам усещането, че нещо лошо ще се случи. Сега, част от тези неща, специално при нас в България, са свързани с нашата народопсихология. Ние имаме такива изрази като след играчка следва плачка, много хубаво не е на хубаво. И тук ще кажа нещо, което може би трябваше да го кажа в самото начало, че много често съзависимите хора произхождат от дисфункционални семейства. Тоест семейства, които са били нестабилни. В тези нестабилни семейства те са знаели винаги, че дори и сега нещата да изглеждат добре, след малко, например, мама и тати могат да се скарат, може да се окаже, че отново нямаме пари, може да се окаже, че трябва да се местим. Тоест имали са някаква такава нестабилност и те са свикнали, че когато нещата вървят спокойно, всъщност винаги след това следва нещо ужасно и по-добре да не се отпускаш много, защото така или иначе лошото ще дойде и може да те изненада. И оттам идва и тяхната склонност да предвиждат всякакви лоши сценарии и как биха се справили с тях. И последната характеристика: често поставям нуждите на другите хора пред моите собствени. Това е свързано с някои от останалите въпроси, за които вече говорих, с това, че самооценката на съзависими обикновено е много ниска и несъзнавано той има нужда да прави неща за другите хора, за да може да бъде ценен за тези хора, за да бъде важен. Ако попитате някой човек защо наистина прави неща за другите хора, той никога няма да ви отговори по начина, който аз току-що го обясних. Тези процеси стават несъзнателно, но в основата на цялото това поведение обикновено стои нуждата да бъдеш приет, да не бъдеш изоставен, да не бъдеш отхвърлен. Това бяха 16 от характеристиките на съзависимостта. Естествено, те са много по-обширни. Съзависимите хора правят много неща. Много често, когато става въпрос за някаква зависимост, например, ако става въпрос за алкохолизъм, съзависимия може да започне да пие с зависимия, само за да може да контролира неговата употреба. Съзависимия може да търси за скрит алкохол. И много често при съзависимостта няма дългосрочно планиране. Например, имало е майки, които идват и ме питат: аз да му направя ли тест? Което само по себе си не е нещо лошо, но аз обикновено питам: добре, ако направиш тест и този тест е положителен, оттам нататък какво? Какво точно ще се случи? Също с зависимите хора много често заплашват, казват: ако още един път еди какво си, аз, примерно, ще напусна, аз повече няма да ти давам пари, ще изгоня от вкъщи и така нататък. И в крайна сметка не изпълняват тези техни заплахи, най-общо казано. И техните близки се научават, че всъщност те ще плашат, но нищо няма да направят в крайна сметка. Това най-общо са характеристиките на съзависимостта. Каня ви да гледате и третото видео, за да видим какво всъщност може да направи човек, който е съзависим. Благодаря!